Ало, добър ден. Бихте ли ме свързали с някой, който отговаря за административното обслужване? Ами аз искам да разговарям с някой от административното обслужване, който отговаря за този отдел, тъй като има директен телефон, там никой не вдига. Моля ви, ако ви имате начин да ме свържете. Ами кой отговаря за административното обслужване? Имате такава дирекция. Вие трябва да знаете това. Добър ден. Бих искала да разговарям с някой, който завежда дирекция административно обслужване. Ами, познах гласа ви, обаче добре. Все пак не бях сигурна добре. Отново ми връща сигнала, в момента няма никой в стаята. Аз когато съм се обаждала, абсолютно с никой не съм могла да разговарям. Госпожо, тук е централа. Аз знам, че там е централа, при вас е централа, аз съм се обаждала на директни телефони, никой. Слушате ли ме? Или малко по-късно се обадете, или отново да ви свържа, отново да... Ало, добър ден. Кой отговаря за административното обслужване? Ами аз опитвах няколко пъти на директния телефон. Ами не знам. Просто в сайта така е написано: дирекция административно обслужване и канцелария. Аз исках да споделя мнение относно това, че съм разочарована във връзка с една моя молба, подадена тази година в лятото и много давна, и веднъж разговарях с един мъж. Вие по гласа така познавам, че сте млад човек, но той беше по-възрастен от вас, така преценявам аз. Той ми обясни, че моята молба просто е анулирана, не се води, не е приета и така нататък. Счели се за необходимо да не я... Ами моята молба е относно това, че аз молих министърката, ако може да ми съдейства във връзка с правна помощ, или ако не може тя да направи нещо по този въпрос, поне да се инициира да се инициира законодателна промяна във връзка с Закона за правната помощ. Относно това, че аз съм била много време
И в момента съм без пенсия по болест, но за хора, които са в процедура на обжалване решение на ТЕЛК пред НЕЛК и после имаме право да водим и дело пред административен съд. Те няма да ми го дадат, защото аз веднъж, пак казвам, беше отдавна, разговарях с някакъв възрастен мъж. Той много беше така абсолютно уверен в това, че правилно е постъпило Министерството и колегите му, които... Да, но искам да разбера кой отговаря за административното обслужване, кой е директора, поне това да разбера. И въобще, колкото пъти са... Моля? Да. Как? Да, благодаря. Поне това да разбера, тъй като аз съм разочарована. То е молба. Да. А кой отговаря за тази дейност? Кой преглежда тия молби? Кой решава коя да бъде, нали, Как? Да, добре. Ами аз... Не ме забавяте, просто кажете ми точно, защото аз много пъти съм звъняла до Министерството и било отдавна, не сега, скоро, и почти никога не съм могла да се свържа с, даже никога, с тия телефони, които са дадени на сайта, по-скоро, които са точно определени, нали, за какъв отдел се отнасят. Просто там никой не е вдигал. И винаги или с телефонистката, която е към централата, и може би с секретарката съм разговаряла. Ами тя никога не ме свързва. Това е, че тя не ме свързва. Все нямало никой в стаята и така. И допреди малко пак с нея се занимавах. Кажете ми на кой трябва да звъна аз и на кой телефон по-точно. Кой отговаря за жалби, входящи номера на молби и така нататък. Ми добре, някакъв телефон. Тук в момента. Да, последните, които съм... Да. Добре. Да. Този първи никъде не го виждам в сайта. Добре, да. Добре, благодаря. Извинявайте. Ало, добър ден. Ало, добър ден. Обаждам се във връзка с една моя молба от 14 юни. Да. Ами, молех министърката да ми съдейства във връзка с правна помощ. Правна помощ на 377 бъдете.
А вие отговаряте ли по принцип за молби, за жалби, за приемане на такива документи? Кой отговаря за това дали... Това ви казвам. А вие за какво отговаряте? Изключителни преписки лично. Не, защото с ваш колега преди малко разговарях, той ми даде номер 35... Времето, в който ги работите неща, вие пак, ако искате, където искате се обадете. Не. Добре, мисълта ми е, че ми препоръчаха ми този телефон и другия 353, но там никой не отговаря, затова звъннах на 373. Добре, ще опитам там. Добре, благодаря. Ало? Извинявайте, вие занимавате ли се с правна помощ? Нещо свързано с правната помощ? Ами, аз търся, искам някой, който се занимава по принцип с с завеждане на молби, на жалби и така нататък. Да, като частно лице. Ще ви... Не. Значи звънете на 9237 и после? 555. Аз звънях на 555. Ало, добър ден. Доколкото разбрах от ваши колеги, вие се занимавате по принцип с неща, свързани с правната помощ. С проблеми, свързани с правната помощ, така ли? Международна правна помощ. Само за международна, за тази, която е... Правна помощ, то си има Национално бюро за правна помощ, което се намира на Разгор, но не знам... Така, аз искам да попитам, кой от вашите колеги се занимава с приемане на молби, жалби и така нататък? Към кого трябва да се обърна? Но ви имате подадена молба и жалба ли? Аз имам подадена молба още юни месец, но нямам отговор по нея. Номера, кой? Не го знаят, просто... Как се казва? Вижте, беше ми казано, че не е приета молбата и аз искам да разбера кой решава. Как се казва? Да, ще ви кажа. Иванка Димитрова. Ви има регистриран. Ами, може би ме няма. Иванка Димитрова Дончева. В момента как? Значи ние сме длъжни да ви приемеме молба. Обаче ми беше казано след много време чакане от моя страна, някакъв мъж, Ами вижте, аз не съм се обаждала само на този телефон, по принцип на тези, на които съм се обаждала, от Плевен ми беше казано, че не е ми приета молбата, така е било преценено от Министерството, там са решавало коя молба да се отнесе до министърката и другите са анулирали. И аз съм разочарована от това и реших днеска пак да проверя по този въпрос, кой е той, който решава да не ми приеме молбата. Не знам с кого сте говорили. Някакъв мъж беше възрастен, доколкото по гласа го определям, защото беше по телефона. Да, слушам ви. Имате тук молби, от 2005, от 2008, няма значение. Мисълта ми е друга. Значи вие от Плевен ли са? Да, от Плевен. Напишете си една молба от ваше име и я изпратете по почтата и каквото ви интересува, какъвто казус имате там за решаване или проблем, опишете го и ще ви бъде отговорено. Вижте сега, аз съм болна с тежко заболяване. След като Министерството има функция да приема молби, жалби и по електронен път и е длъжно да отговаря на хората, на гражданите също по електронен път, защо? Нямаме задължение по електронен път да отговаряме. А нямате ли такава възможност? Нямаме такава възможност. Всичко се изпраща по почтата. И се приема само по почтата, така ли? Не, може може. Ами след като... Чакайте, аз съм човек с увреден бял дроб, нямам възможност да го изпратя по почта, там трябва да прилагам много копии и така нататък. Добре,
госпожо, изслушайте ме сега, за да не си... Аз не разбрах само моята молба от юни тази година. Има ли е в Министерството? Съществува ли? Входирана ли и така нататък? Айде да си, понеже да не ти задържам от Плевенския... Не ме задържате. Аз искам да разбера какво става. Тогава така. Добре. Правда, но не международна права. Чакай, че права жената ме чака от Лев. Да, точно така. Значи просто е изхвърлено, просто е премахнато, което е много жалко за Министерство на правосъдието, след като се постъпва така по този... Нямам думи просто. Аз съм разочарована от съдебната система, защото бях изкарана ненормална преди 3 години от Плевенския съдебен район, разочарована съм от полиция, съд, прокуратура, но съм разочарована и от Министерството. Защо моята молба ще бъде унищожена? Аз съм дала мнение по въпроса. Че сте пратили по имейл и че не е предадена в производство. Вижте, но това за гражданина е жестоко, това е жестоко, разбирате ли? Аз съм болен човек и съм помолила министъра, не съм искала тя точно да направи всичко възможно. Аз съм описала, че има пропуск в Закона за правната помощ, който ограничава, т.е. аз нямам право да поискам, искам да ме изслушате, за да знаете и вие. Просто за хора, които са в процедура на ТЕЛК, хора, които обжалват решение на ТЕЛК пред НЕЛК или пред административен съд, те в този период от няколко месеца, т.е. аз имах такава процедура, не стигнах до съда, защото няма възможност, но и за хора, които стигат до съда, това са няколко месеца, в които ние нямаме възможност, нямаме средства, ние не се водим нито на бюрото по труда като безработни, нито имаме пенсия по болест, с която да удостоверим пред Национално бюро правна помощ, че не получаваме там добавки или нещо такова беше. И точно ние нямаме право да искаме правна помощ. И затова аз помолих министърката... Нямате право да искате. Имате право, разбира се. Ама нямам право, защото аз имам право само за... момент, имам право за дело, но не и за... Имам право да заведа дело, но не и да помоля за консултация за завеждане на делото. Има разлика там в двата члена, член 23 и 24 или беше, или 22 и 20. Аз съм написала в молбата. Мисълта ми е, че ако вие видите молбата ми, аз мога пак да изпратя, но кой знае дали пак ще бъде приета. Моля? Аз не намирам такава молба. Ами аз знам, че е унищожена. Просто ми беше отговорено, че е унищожена и реших пак да проверя. Някакъв мъж, казах ви, някакъв мъж, който не казвам, че е на този телефон. Не си спомням на кой от телефоните съм могла да се свържа преди доста време, но мъжа беше на възраст, плътен мъжки глас и той взе да ми обяснява и да твърди, да казва, че... Добре, сега няма ли кой да ви изпрати по почтата някой близък там човек, който да напишете молба и да изпратите до Министерството на правосъдието и той да я пусне в почтата? Вижте, за всичко има начини, стига човек да има желание, освен това да бъде излекувано тежко заболяване, каквото е моето в момента, както има и други хора с тежки болести. Мисълта ми е, че защо трябва да бъда за пореден път разигравана, като аз не упреквам лично вас, просто ви казвам какъв е реда във вашето министерство, че т.е. неща, които са засегнати. Знам, но кажете, кой отговаря за тия молби, които се приемат, които се проверяват, които се входират? Кой отговаря за молбите или жалби, изпратени по електронен път? Значи, момент така. Юлия, кой отговаря за молбите и жалбите, изпратени по електронен път?
протокол и връзки с обществеността. Обикновено там на техния имейл се получават тези съобщения. Имейл на протокол и връзки с обществеността, да, виждам. Прес-център, това е то. Да.